Да, бе. А той изглежда, че Пирин играе изключително успешно при своите гостувания. Господин Радоканов, доволен ли сте от тази точка, която спечелихте с толкова обезкървен състав? От, като капак на всичко и в хода на матча трябваше да правите две принудителни смени заради контузия. Да, изключително съм доволен от точката. С оглед на ситуацията, в която бяхме, видяхте, имахме петима юноши, от които на по 16-17 години един я започна. Поздравявам всички футболисти за битката. На полувремето им казах точно това. Искам да се биете до последно и да не се предавате, да видим какво ще стане. И се радвам, че се биха. Младите и те показаха старания и желания и всичките. С оглед на условията, в които работиме, за нас много важна точка. Как се играе при подобен тип ситуация, когато нямате голяма част от основните футболисти, приехте играта в вашата половина, но това пък като че ли не ви стресна? Ми да, нямахме друг избор. Знаете, не веднъж го повтарям, липсват ни креативни футболисти и затова приемаме играта в нашата половина и на контратака се опитахме и накрая видяхте, че имахме три ситуации. Факто мисля, че второто по време дори имахме повече ситуации. Нали, Дунав я центрираха постоянно, но нямаха така изявени чисти, освен на Карагерен. Ние можехме накрая да решим матча. Това, което се опитахме на полувремето, затова затворихме още по-назад играта, защото знаехме, че те само я центрират. Моите централни защитници и беговете всички играят добре с гола. И така че се радвам, че се справиха. Бях сигурен, че ще се справят. През първото полувреме не ви се отдаде да контратакувате. Изобщо много пасове бъркахте в предни позиции при изнасянето на топката. От тази гледна точка обаче, от тези изпуснати положения на Траянов и после хубавия пробив на Рения, доволен от точката ли вече и съжалявате, че не са три? И с оглед на ситуацията накрая и съжалявам малко. И съжалявам малко, защото не мисля, че Дунав са ни надиграли кой знае какво, съвсем с центриранията, които това е тяхната сила. Ние през първото полувреме не можахме няколко пъти да задържиме топката, да дадем важния пас. Много грешиме. Това си ни е страхотна слабост и работиме върху нея. Вярно ли, че Пирин играе по-трудно дома и по-успешно като гост? Да не кажа по-лесно, но пък умеете да затваряте противника. Взехте точки от Лудогорец, от Берое, тук сега от Дунав? Не, много... Не, че играме навън по-добре. Пролета пък имахме 5 победи вкъщи и 3 равенства. Така че насякъде се опитваме да играме с оглед на ситуацията, която ни сполетява, условията, при които работиме. Така ни принуждава да играме по този начин. Кадровия потенциал, който имаме, е доста ограничен. И за съжаление до нова година явно ще е доста трудно. Както така с колегите си имаме една сентенция. Важното е да се задържиме колко се може, късата ни цел, да се задържиме колко се може по-дълго над водата, за да стигнем до дългосрочната цел. А тя е? И тя се знае. Тя ще бъде май месец. Като че ли по-трудно се работи сега есента след страхотната пролет, която направихте, когато поехте Пирин? Ми да, определено се работи по-трудно с оглед на това, че ни напуснаха 5 футболисти добри. Не можахме да комплектуваме добре състава. Лятото знаете какви проблеми имахме и не искаха футболисти да идват при нас, които поканихме. Но съм сигурен, че с общи усилия нашите, на футболистите, ръководството се опитва каквото може да прави. Тежки са условията, тежко се работи и тях ги разбираме, но се надявам с общи усилия нашите и на феновете така да успеем тази година да постигнем целта. Пък се надявам за в бъдеще нещата в Пирин да изглеждат по по-различен начин, за да може да се работи по друг начин, който аз искам, за да мога да се гонат други цели. Казахте ръководството, други цели. Вярно ли е, че има неизплатени заплати, премии в тима? Да, вярно е. Виждате, че момчетата дават каквото може. Затова казвам, че и ръководството прави каквото може. Сигурен съм в тази тежка обстановка. И преди беше така, след това изчистиха всичко. Да, имаме сега забавяне, но мисля, че ще направят всичко възможно, за да тези момчета да си получат това, което са заслужили. Защото ние даваме, всеки ден сме на стадиона и се вижда, че даваме каквото се изисква от нас и което трябва, ние го правим. Така че се надявам и ръководството, че ще направи това, сигурно не съм. Вярно, и вие добре си вършите работата, не само подготвяйки отбора, но пък и да накарате тези футболисти в тези трудни условия да дават максимум от себе си. Да, стараем се целият тренерски щаб и целият екип в клуба се стараем да ги подготвим футболистите, да им дадем увереност, че те са добри футболисти и могат да се справят във всякакви ситуации. Не е приятно, трудно е, но казвам, с общи усили трябва да намериме пътя, за да не се повтарям пак. Всички искаме да се бориме за други цели. Надявам се, ако нещата придобият по-добри параметри в клуба за в бъдеще, че нещата ще се случват. Иначе се случват трудно. Аз не случайно казвам сега такъв етап, че нещата ще се случват много трудно.
Може би омръзна да ви питаме, но пак Дани Кики се върна в Локомотив Пловдив, след като не искаше да играе. Дани Младенов, питам ви пак за него, тъй като очевидно ви липсват футболисти. Или пък ви искате точно тези футболисти, които са готови да остават сърце и душа, както се казва на терен? Нямам коментар повече на този въпрос. Това е отдавна разрешен въпрос в нашия клуб. Дойде и ръководството е на същото мнение, така че аз мисля, че когато не си желан някъде, просто трябва да се разделиш и това. Добре, благодаря ви да се справяте с наличния потенциал. Лека вечер. Милен Радоканов, доволен от точката, даже съжалява за изпуснатите три.